Добре дошли в моят красив дом, мястото, където вашите мечти стават реалност. Нашият екип е тук, за да ви помогне в изграждането и освежаването на вашето уютно жилище. При нас може да получите услуги като строителни дейности, интериорен и екстериорен дизайн, както и цялостно обзавеждане по проект. В нашия шоурум може да намерите най-удобните мебели за вас и вашето семейство, създадени по дизайн на най-известните марки в бранша, като Пиер Карден. А ако търсите нещо специално, което липсва на пазара, ние можем да го решим, като ви предложим изработване на мебели по поръчка. С помощта на нашите дизайнери и техните 3D визуализации, вие ще имате възможността да създадете желаното от вас обзавеждане или да получите конкретна визия и идеи. С доверието си към нас, вие ще получите най-доброто за вашия дом, офис или хотел. Може да ни намерите в град Варна на булевард Цар Освободител 160 или в интернет на moyakrasivdom.com. Заедно ще създадем вашият красив дом.